Здравейте на всички, ние сме Monster Murderers и това е The Dropper епизод 2. И аз направих една малка изненада за вас. Да, той направи двоетажни легла. И намериха някакви Докато не снимахме. Аз намерих командство. Мани го това, айде. И сега почваме с ниво, мисля, че, сега ще ви кажа, седмо. Кога стигнахме до седмо, бе? Не знам, сигурно доста бързо просто. О, това го помня. Аре, тук да го минаваме с телепорт. Ама това тук не е като на дропър, бе. Аз знам кои три са правилни. Ето, второ, трето, не, трето не беше. Чай, тъпа, мор, дан. Стия си правил фейлове, бе. Окей. Знаеш какво ми пука, че това може да се счита и за чит. Така, извиняваме се за това, което ще правим. Давай. Какво бе? Ти ми казваш кога да се телепортвам. Да, аз с 24. Вече съм си приготвил. Добре, чакай. Аз също съм се приготвил, така че. Аре, приготвил ли си телепорт? Готвил съм се. Телепорт! Всъщност, нали знаеш, че аз сме без голденки, брат? О, да. Така че. Ми няма да читиме. Ама искам да си изравним поне феновете. Ще взимаме ли горенки или не? Не, брат, това че. Добре. Значи ета е първата. Ох, аз път това беше грандиозен фейл просто. Добре, аре и ти се пробай малко. Аз съм с 25 фейла, брат. Какво ми пука, че си с фейлове? Кой гледа фейловете? Не знам, а. Така е, сега се върнем. Така, върнахме се. Аре, слизай. Брат, кой гледа фейловете? Ще видиш, напишете в коментарите дали ви пука изобщо за фейловете. Никой. На тебе. На зрителите искат да видят само такова. На третото се провалих. Зрителите искат да видят само как минаваме мапа. Мръзна ми. Упс. Тук. Тук. И аз го бих. Най-сетно. Тук ли е бъгнатия торч, бе? Чай, аз помня, че беше някъде тук. Го е. Ела. Чакай само да взема честа. Аз ще го щупя, защото мое нещо да ти дава. Не, бе, нищо няма ти дава, брат. Гледай го бах бъгнатия. Накриво стои. Аз намерих още един пълен. Окей, се едно, ари. Айде. Така. Така. Защото мисля, че ако пак чакай малко. Spawn points. Каса. Това го знам, това е малко от по-лесните. Ама не е чак толкова лесно. Това да трябва да паднеш в туалетната. Брат, това не беше чак толкова лесно. Не помниш ли, че имаше лодки, не? Да, ама лодките ти пречат, вярно. Те лодките правят проблема. Може би ако си оправя малко рендър, стана може да виждам. Аре, дай минай и ти. Чай малко. Калаванга! Чакай. Мина го! Брат, напишите бъг старт. Не. Добре, бе! Аз го минах. Чай, махам лодките да го минеш. Ама аз също го бях минал заради смотаната лодка. Аз махнах лодките, аре минавай. Минах го, ако не беше смотаната Но лодка. тук има канализациите. Ние май трябва да минем през тях и има чест. Ама не знам. О, боже. Вече винаги ще ме е гнус. Миналия път бяхме по-погнусени от стената. Миналия път това го минахме 3 часа, аз го минах от втория път. Или третия. И аз от втория и аз ли от третия. Не беше от втория. Ще отпадна на лодката. Да. Обаче ако нямаше лодката. Беше от третия и аз бях от третия. И какво е това, брат? Аре, аз намерих честа. Да, видях. По-малко чит, това с лодките, де да го щупиха, ма. Малко е. Чай да се опитомим тази кокошка, бе. Остави бокса отгоре, ей тук е. Не свършиха ми. Няма нищо. То не може да се чупят блокчета и да се поставят, макар е. Ма то това не е чит. Ние само се опитомихме кокошка.
Добре, тук на къде трябваше да тръгнем? О, брат, ето тук вземи. Чакай да ги разделя, аз ги Това е разделя. левел 9. О, да, тук има полшенки. Да, брат, ти ги се всичките за най-вижен, дай ми. Аз ги разделих другите работи. Вземи всички голденки, аз ги разделих. Добре. Всичко е за теб. А, сега имаме голденки и кукитата си вземам. Аз ще оставя така диаманта, така. Това ли е? Тук ли трябва? Левел 9. Не, чакай, не трябваше тук, трябваше на къде беше? На тук, на тук. Ми даде, ето го левел 9. Да, значи ще бъде. О, Къде тук са? къде трябва да паднем на паяжината. Ама тя къде беше? Е. Аз не я виждам, защото нямам. Ми аз не я виждам, ама като скочиш и като отидеш по-надолу се вижда. Топ. Така, сега ще я нацеля. Брат, напиши дебъг. Ай, дебък. Дебъг старт. Не. Дебък старт. Що бе, какво има? Не знам, може би ти оправят бъговете. Ясно. И за какво сега го пишеме? За да се оправят. Аз го минах това първото. Не, аз също. Чай сега, че докато се измъкна от тия паяжини ще мине век. Аз ще опитам да се случа без да и не. Така, къде е това? Тук е. О, да, степ бай степ, за това го бяха кръстили. Ами аз имам регенерейшн и то много голямо, така че. Не то ясно. Бум. Аз скачам на това зеленото. Къде сега трябваше? После тук. О, После тук. После на кафялото. После къде скачам? на телевизора. Какъв телевизор бе? Не, тук имаше една водичка, където е. Знаеш колко ми древе? О, ясно. Значи на телевизора. И какво сега трябва да го минавам наново? Ми ще се върнем докато стигнат пак. Окей, върнахме се в телевизора съм. Сега какво правя? Аз съм от този чак. Скачам тука. Скачам тука. Не тука бе! Абе, телепортвам се. Оф. Мах тъмното. Дебъг стоп. Аре, мани го това да е бъг старт. Не, аз го стопна. Set spawn point. Чакай, че аз забравя. Между другото, тук е О, доста... това е гадно. Беше. Не е чак толкова гадно. Не, О, де трябва да паднеш тук при тия врати. аз дори не виждам къде са, брат. На мен не ми зарежда, че къде. И аз не виждам, ама като скочиш се вижда. Къде ще чънковете? На едно купче. И аз така. Не. То винаги е навсякъде е на едно купче. Не винаги. О, ма какво? Аз паднах вътре. Ударих се в... Да, гадното е това. Аз ако го минеш, веднага се телепортвам. Брат, аз бях миналия път от втория или от третия някъде. От 6-я или от 5-я? Да, някъде от там. Някъде там. Аз се пробвах много пъти и не успях. Аз го минах този път обаче. Може да се телепортнеш. Ами ще телепортнеш. Аз минах... О, ма го не това бе. Типа написа Game Mode 0. Низ. Така, сега тук на къде сме, защото ти си го... Тук честа лесно се намира. Къде беше? Там ли беше отгоре? Аре, къде? Его е. Аре, И ще се пробваме един-два опита тук и ще спирам клипа, защото Що, я виж колко е станало? 9 минути. 9 минути. А бандикама... А фрапса ми е някакъв бъгнат. Чай, че не... Прави 10 минутен клип ми го прави на 800 гигабайта някакъв бъгнат фрапс. Това беше обаче доста гадно, аз се изсъщам. Това много го мразя. Искам едно нещо да видя от мисълта. Help. Help 2. Help 3. Ето тук. Това може го минем с телепорт. Знаеш ли? Знам. Знам, че е чейта маса. О май гад! Ще се байме. Чакай, ще... Аз това съм го минала и ти си го минала. Брат, кажи ми, това се телепортна. Това е за този епизод. Надявам се да ви е харесало. И чао!